Този филм е направен по частично действителен случай. Том Арнолд, Ерик Горс, в американския игрален филм "Аз и хлапето". Днес е хубав ден за мен. Имам планове. Грандиозни планове. Участват още Линда Хамилтън, Хенри Уинклър, Ричард Едсън и други. Казват, че ако похарчиш последния си долар през последния ден от живота си, значи всичко е наред. Нямам какво да губя. Нямам работа, нито семейство и приятели. Но не ме разбирайте погрешно. Имах хубав живот, наистина. Веднъж се влюбих. Дори бях женен за малко. Нещо не се получи. Мисля, че тръгнахме в различни посоки. Въпреки, че жена ми твърди, че нещо ми е станало. Че съм се увлякал по една от разглезените актриси, което всъщност не беше вярно, защото просто репетирах любовна сцена на трейлър. Някога бях актьор. И се гордеех с това. Дори направих филм с Арнолд Шварценегер и Джейми Ли Къртис. Но това беше преди 11 години.